пшеничните полета. От студената вода на Балкана, от благородната горчевина на хмела и уменията на опитни майстори се роди тя, Бритус, новата бира на България. Някои любими напитки оставят петна по повърхността на зъбите. Само бачето му се вижда. Астера нежно измива нежеланите петна от зъбите ви до изкреща белота. Системата Active Plus едновременно почиства, защитава и освежава. Астера Active Plus. Паста номер 1 за вашата усмивка. Сладоледи Нестле представя. Опитайте изкусителен вкус на Лола Форест Фрутс с пържен за плодове. Всеки ден заслужава арома. Новият протектен бронз спрей от Нивея. Ново поколение слънчева защита, която подпомага производството на меланина в кожата. Едновременно и защита и равномерен естествен тен. Протектен бронз от Нивея. 100 години грижа за кожата за цял живот. Влез в света на киното с вдъхновяващия Samsung Galaxy Tab 2. Имаш всичко, което обичаш, дори повече, само за 29,90 на месец, защото е с програма на Global. Сподели всеки свой кадър на MoveOn Film.bg. Сега си на водата, на мокрото и си играй с едно цвете. Добър ден и със спортните новини на BTV. Национала Иван Иванов отбеляза гол за победата на Партизан Белград с 4-1 срещу... Не. Митко! Бивши съотборници от ЦСКА заминаха тази сутрин за Словения. Не. Мале, че се омажеш целия. Без картотека за двата мача с Мура остава и завърна се в тима Мишел Платини. Стойчо Младенов е силно ограничен в опциите за централна палата. В утрешния изключително важен разговор, втори предварителен кръг на турнира за Лига Европа срещу Мура. Като е много вероятно и за футболът на Ливърпул да загуби на Килин. Ковачи има обаче. За Словения, студентите Николай Дюгеров и Костадин Стоянов. Нека не забравяме, че това е един... И ще го смучи. И от двете мачи, така че за нас най-добър избор. Независимо къде, дали на собствен терен или на чуж. И за нас е познат вече. Имам възможността да пратим хора да наблюдават и двата мача. Ама не го цвети от стата. Ама осте го, ма. Знаете какво представлявам? Абе ти няма ли какво да идеш, бе? За Платини... Гладен ма държи, ти кажи. Така идеята беше да направим един добър тандем с двамата. По всичко личи, че Мореш няма да бъде част от нас вече. Потенциално в отбора има доста качествени футболисти с добри качества. Въпросът е така да се направи Тъпи го в водата и го смучи. между всички нас и да излезем и да покажем това, което можем. Тази вечер в 21 часа в Разград шампиона Лудогорец излиза срещу Динамо Загреб в първия си матч в втория квалификационен кръг на Шампионската лига. Очаква се треньора на домакините Ивайло Петър да избере състава, който входи Локомотив Пловдив в матча за Суперкупата на страната, като единствената промяна да бъде включването на Светослав Дяков. Очаквания състав на Лудогорец е вратар Голубович и пред него Йордан Минев, Бартек, Лудан, Кейсара, Дяков, Генчев, Иван Стоянов, Мирослав Иванов, Марселиньо и Игор Хоров. 3 деца в България на възраст от 14 до 16 години ще участват в четвъртото издание на Международният младежки футболен лагер на Алианза в Мюнхен. Имената на печелившите Геро Писков, Валентин Даков и Георги Димитров бяха изтеглени в Стамбул от бившия треньор на националния отбор Пламен Марков. В лагера, който ще се проведе в края на месец август, ще участват общо 65 младежи от 25 страни. Те ще имат възможност да тренират под ръководството на треньорите на Байерн Мюнхен. Фабио Капелло ще получава 6 милиона евро годишно като треньор на руски национален отбор по футбол. Очаква се италянецът да подпише своя договор в петък. Трансфера на Златан Ибрахимович от Милан в Пари Сен-Жермен продължава да бъде най-обсъжданата тема в световния футбол.
В този момент шведски нападател преминава медицински изследвания в френската столица, а в 15 часа ще бъде представен официално като играч на ПСЖ. Ибрахимович ще бъде третото попълнение на отбора през летния период, като преди него бяха подписани договори с Екила вече от Наполи и Тиаго Силва от Милан. Тримата футболисти ще струват на клуба около 100 милиона евро. Манчестър Юнайтед направи първата си открита тренировка в Дърбан, Южна Африка, като част от подготовката си за новия сезон в Висшата лига, че да изиграят две контроли в страната, след което заминават за Китай. Алекс Фергюсън каза, че Немания види, че Крис Смолинг ще бъдат готови за първи мач от първенството срещу Евертън. Винич обаче не замина на турнето, а се подготвя самостоятелно в Англия. Новото попълнение на тима Шинджи Кагарба също участва в първата тренировка в Южна Африка, както и Димитър Бербатов. Вчера треньорът на Уест Хем Сам Алдард каза, че клубът няма интерес към българския нападател. Бившият футболист на Манчестър Юнайтед Парк Джи-Сунг изигра първия си матч за новия си клуб Куинс Парк Рейнджърс и то в ролята си на капитан. Приказка на този вода. Местен отбор от Малайзия, а южнокорейцът предизвика истински фурор по трибуните. Елица Костова се класира в финалите на двойки на силния тенис турнир от Будуекс на награден фонд $100,000. Костова и Агния Сатмари от Румъния победиха двойката Бозърнеско-Пуенсън 2-1 сета. Лидерът в схемата Николас Алмагро и третият поставен Хуан Монако се класираха за втория кръг на тенис турнира в Хамбург. Алмагро победи Тобиас Кампия с 6-4-6-1. Хуан Монако пък елиминира Седрик Марсел Штебе с 2-1 сета в отделните части 6-4-3-6 и 7-5. Победа постигна и Филип Колшрайбер. Где отиваш там на калното сега? Ела тука. Мале, че си мразин! Мангал! Ку-ку! Ама ако ще влизаш, влизай. Ако не, стой отвънка. Оп. Окъпа ли са? А? Абе, целия си вода, бе, мамо.
Я да те видя къде си, къде си. Ку-ку. Аз ще отида малко на работа, Анче. Добре. Я го виж колко е мокър. И какво стана сега? Мокро дупе. Ай, кажи чао на камерата. Кажи чао-чао. Мити. Кажи, мамо, чао-чао.